Мощите на Свети Козма идват от Кукленския манастир Свети Козма и Дамян. Писахме молба до пловдивския митрополит дядо Николай и слава Богу, така той погледна благосклонно на нашата молба. Десетки миряни се стекоха в манастира специално за да се поклонят пред мощите. За някои обаче беше щастлива случайност, че посещават обителта именно в днешния ден. Ние не знаехме, че днес тук ще пристигат мощите и ето, че Свети Козма и Дамян не случайно ни доведоха на днешния ден тук в тази света обител. Освен да почетат мощите на Свети Козма, християните запалиха и свещ за здраве. Свети Козма и Дамян са от един особен чин, така свети в църквата, които са наречени лекари безсребърници. И мощите им така извършват чудеса. Частицата от мощите на Свети Козма ще остане в манастира завинаги. За ТV7 Марина Малашева.